Първо искам да кажа, че българският народ като цяло и България като цяло е нещастна. И ще продължава да бъде нещастна, докато нашият народ не се осъзнае кой го управлява и как го управлява и кои го управляват. Цял свят знае какви са нашите управляващи. Въпреки всичко, сега това, което гледам и виждам по социологическите агенции, съм потресен. Направо съм потресен. Значи това говори, че народа ни не заслужава да бъде добре. Защото действително аз не мога да го възприема това нещо. Една партия, която се провали катастрофално, която нанеси неимоверно големи щети на България, която стана за смях на България, която стигнахме до да се изравним с най-долните африкански държави и в същия момент да се гласува за нея. Защо се гласува? Защото се хвърлиха неимоверно много пари крадени и то са крадени от нас. Аз съм пенсионер с 120 лева пенсия и чакам да увеличат. Кой ще увеличат? Нищо няма да увеличат, защото нашите млади хора още не могат да се осъзнаят. И това, което се направи в момента, да се раздроби цялото ни общество на малки партийки, това е в интерес именно на тази олигархия в момента, която не управлява. Тази милиционерщина. Аз просто нямам думи. Възмутен съм. И зато имам едно пожелание. Нека тази партия, която в момента кандидатства, с едни достойни кандидати, като Деница, нека да вземе, да влезе в парламента и да направи всичко възможно да може да контролира именно тези големи мафиотски партии. Благодаря, Пийце.